така ви, не ви ли похарчиха с... Защо са ме похарчили? Предложиха ви за външен министър. Това е чест. Да, ли така? някакси вижте сега какво стана. Какво стана? Главчев. Ама Румен Радев, какво значи Главчев? Не, Бойко не ви ли похарчи, не ви ли употребя така пак като Мария Габриел? Поканил ме Главчев. Първо. Абсолютно. Поканил ме господин Главчев. Аз съм се съгласил, защо не ми вярвате ли? Не, аз знам. Така, ето казвам ви. Кой? Откъде го знаете? Самия Бойко каза на един форум на ГЕРБ. Аз съм казал на господин Борисов, аз съм му казал, че господин Главчев ме е поканил. Той знаеше, разбира се, когато е отишъл вече в пътуване. И казал каквото е казал там. Въпросът е, че господин Главчев ме е поканил, президента Радев е отказал да подпише указ. Аз нямаше защо да се превръщам в ябълка на раздора, нали, в цялата работа, трябва да се върви напред. Идеята беше обаче, в крайна сметка, външният министър, който подмени българската позиция, то на 180 градуса, завъртя българската позиция по отношение на войната в Украйна, той трябваше да бъде сменен. Говорим за Стефан Димитров. Говорим за Стефан Димитров. На мен, честно казано, без ирония, малко тъжно ми стана за вас, защото вие със сигурност сте едно от най-пронатовските. И продължавам да съм такъв. Искам да припомня за зрителите, че вие след като външен министър в кабинета Борисов 2 изразихте ярко антируска позиция след анексирането на Крим, имахте даже тук главоболие с родното право, с прокуратура. Факт, точно така. Да. Точно така. И това си беше политическа атака, употребяване, злоупотреба с прокуратурата, така беше. Да. Друг е въпросът след това, нали, че пък пристанахте на ГЕРБ. Пристанал. Аз съм бил министър в правителство на Борисов. Какво съм пристанал? Ли от една друга партия? Не съм. В ГЕРБ? Не съм. ГЕРБ малко се боядисахте и спонтанно. Защо съм се боядисал? Аз съм напуснал последната партия, в която съм бил преди ГЕРБ, е ДСБ и съм напуснал преди 15 години. И повече. Някакси стана. Бойко си решава, авторитетен човек, като с Мария Габриел стана малко. Никой не ме Тя си напусна еврокомисарското място, тук са нито премиер стана, нито... За мен е чест, че премиерът Главчев ме е поканил. Трябваше да поема ангажимент пред него поради проста причина, че ясно България не трябваше по никакъв начин да има съмнения, че се отклонява по един или друг начин от външнополитическия курс. Президента Радев, с когото имаме диаметрално противоположни позиции по отношение на външната политика, Русия и всичко останало, отказа да подпише указ. Нормално е в този момент аз да се дръпна назад, да си му кажа на президента Радев, че носи отговорност за това, което е направил и че за пореден път нарушава Конституцията, каквато и Конституция да му напишем, той очевидно ще я нарушава. И оттам насетне премиера Главчев трябваше да взима решение за себе си какво да направи. Според мен взе правилно решение, защото в случая не можеше да се позволява победа на Румен Радев. Да знаете, че не само аз няма ви повярваме, че Главчев ви е поканил. Аз не мога да си обясня защо. Една секунда. Форум на ГЕРБ. Бойко каза, ако Главчев не смени Стефан Димитров, министъра с позиция Покорно благодаря. За мен защо не сте донесли? Защото не знам как го пиете и защото няма представа. Това е студено кафе. Студено пресовано кафе. С градус. Студено пресовано кафе. Много благодаря. Имаше форум на ГЕРБ и Бойко каза, ако не се смени Главчев, ако не смени външния министър, ние ще го накарам да се съобрази в последствие Главчев. За външния министър ние не носиме никаква отговорност. И ако Главчев не го смени, няма да има никаква подкрепа. Ако искаме чуе, ако искаме да се съобрази, ще направя да се съобрази в последствие. Вече описах алгоритъма, по който се случи целият процес, така че не знам какво повече да добавя, нали? Добре, последни в 49-тия парламент скоро ще хопне кепенци. Каква равносметка вие бихте направили? Първо стига вече с експериментите. Ако ще се прави правителство, то това правителство трябва да е стабилно и да се прави на основата на коалиционно споразумение, в което да има ясно разпределена пропорционална отговорност. Политическите партии трябва да се престане от политици, затова се явяват политиците на избори. Всички тия експерименти, дайте сега през задния вход да вкараме някакви хора, които никой не ги е избирал, трябва да престанат. Това е и опит да се подмени изобщо демокрацията и демократичния процес. За мен това е най-главният извод от цялата работа. И в другия извод е, че в предпоследния ден на работа на този парламент, изведнъж ПП и ДБ си се сглобиха отново с БСП, с Възраждане. Очевидно им е по-удобно там при комунистите, при Лукойл, при контрабандата, при Румен Радев.
Това за съжаление е тъжен извод за мен в последните дни на работа. Ама вие сега да говорите, че те са в коалиция, преди че нали вие сте Не казвам коалиция. не казвам Не, коалиция. Бойко каза, роди се новата коалиция. Сега той така го е прочел и е факт, но коалиция... Ама аз пак прочитам, че има коалиция между ГЕРБ и ДПС. Коалиция има тогава, когато има правителство. Това е сглобка в момента и това е ново мнозинство. Новото мнозинство ето го. То се прояви вчера. Възможно ли официално да се съешите с ДПС Вижте, след 9 юни? Истината е, че... Защото са години наред бяхте нали скрити партньори. И не съм убеден в това. Това си е ваш наратив, нали? Сега, когато говорим за какво се случва в един парламент, първо се минава през избори, виждаме какво е казал избирателя, какви са пропорциите и в една демокрация не можеш да отказваш разговор поне с легитимен политически субект. Оттам нататък, дали съвпадат приоритети, дали не, е въпрос на резултатите от тия разговори. ППДБ нямаха никакъв проблем да си говорят с ДПС и да им висят пред кабинета, докато течаха промените за Конституцията, съдебна реформа и така нататък. Направиха ги заедно с ДПС. Така че да не прехвърлят отговорността и не се връщат отново, да се опитват да се връщат в позицията на някакъв морален коректив и раздаващи морални лицензии нагоре и надолу, защото това вече умря. Те в един момент разбраха, че трябва да разговарят с легитимни политически субекти с оглед постигане на политически цели. Сега се връщат обратно в наратив, който ги издигна, а сега ще ги свали. Да сте ми живи и здрави. Последен въпрос. Сега, Бойко нали, казва, че ПП и ДБ няма ли така интегритет? Много зависи кои хора от тях имат интегритет. Нали, почтеност да го преведеме, защото той използва много така сложни, високопарни конструкти напоследък. Това ли е проблема в цялата работа? То е така. Нямат морален интегритет. Ама точно Бойко сега това да го казва. Защо да не го казва? Не, че те целите са облечени в бяло ПП и ДБ. Далеч съм отмисля. Ама нали преди Бойко, че го видяхме нали, да спи сред пачки и кюлчета, разговорите, дето размазва физиономията на противници. Разбийте това, че карах това кафене по Европол. Това да му размажа физиономията, че не се съобразява с мен. Купи къща на любовницата в Барселона, изнудването на Божков. Това, както вече от много време е ясно, са нали, фалшиви конструкти. Това е едно. Второ, тук сега гледаме едни пачки, подали ги разнасят, контрабандисти, нали, се занимават. Защо са фалшиви тия конструкти? Защото очевидно институциите, които се занимават с разследване, това казаха, че това са фалшиви конструкти. Аз какво друго мога да кажа? Те нали са подчинени на Пеевски, пък той е ортак на Бойко и то нали това е цялата сделка. Това вече са си вашите интерпретации. Благодаря. Имаше независимо разследване на И-вестник и на Биво, че снимките от спалнята на Бойко не са манипулирани. Антикорупционният фонд каза, че част от сниманите пачки също са доказани. Официалните институции, които се занимават с разследване, казват, че са манипулирани снимки. Аз вярвам на тях. За къща в Барселона също и на следващите журналисти, които вършат повече работа от правозавателните органи. Това е ваша интерпретация, аз не мога да я потвърдя. През октомври 2023 подчинената на ГЕРБ и ДПС прокуратура прекрати делото Барселона Гейт поради липса на данни за престъпление. Междувременно обаче БърдБГ и Биво изнесоха данни, че бизнесменът Александър Чаушев с пари от фирмата на Валентин Златев, с когото Бойко Борисов плющеше карти, всъщност е купил къщата в Барселона. Тези двама верни приятели на Бойко така и не можаха убедително да обяснят защо са превели над 3 милиона евро за въпросния имот в Испания. Може ли да направим обосновано предположение, че траншът е направен заради това, че Бойко Борисов има дете от мис Бикини Борислава Йовчева? Още повече, че самият Валентин Златев обяви, че не познава нито Борислава, нито баща й Георги Йовчев. Вече наизпроводях 49-я парламент е към своя край. Да. Каква е равносметката на промяната за пребиваването ви в властта в 49-я парламент, освен че изпрахте Бойко и Пеевски? Това е ваше твърдение, че изпрахме Бойко и Пеевски. Моето мнение е, че единствено прокуратурата и народа може да изпее Бойко и Пеевски. И вие отлично го знаете това. Ма нещото, вижте, дали е само мое мнение? Излезе едно проучване на Тренд преди няколко дни. ГЕРБ излиза с 10% пред вас
Вие реално се борите за второто място с ДПС и Възраждане. Какво става? Какъв този срив? Откакто аз участвам в парламентарни избори, това са вече 3 кампании, които са зад гърба ни. Този сценарий го виждаме, този сюжет го виждаме всеки път. Социологическите агенции дават 2-3% отгоре на ГЕРБ на база на в сравнение с техния реален резултат след изборите, а на нас ни дават по 2-3 до 4% по-малко. Така че като направите сметката, въобще не излиза така, каквато я представят към днешна дата. Вероятно скандалите в агенция Митници са дали отражение за този резултат 10% ГЕРБ да ви води, но дори да приемем, че там е предизбор активно мероприятие на дълбоката държава. Има всички белези на това, въпреки че и вашите хора не са целите облечени в бяло, със сигурност. Живко Коцев и Банкова и така нататък. Питам, няма ли за какво друго симпатизантите на промяната да са недоволни от вас за тия 9 месеца? Значи като направим една рекапитулация, това с Чаталджа Гейт. Много там, нали, излезе, че е законно, ама не е морално накратко. Защото, нали, разчитахме на вас, нали, за и нов морал в политиката. Това се говори от началото на прехода, да? Ма разчитахме, че най-накрая вие ще го внесете. Ами, вижте, много често наблюдаваме това, което е запазена марка на колегите от ГЕРБ и от ДПС. Когато има някакъв скандал, който по някакъв начин може да уличи тях, веднага се намира нещо друго, за което да се измести фокуса. Така беше и с случая Нексо. Когато големия скандал, вижте какви корупционни прояви свързани с нас, накрая прокуратурата каза, че няма никакви проблеми и Нексо ще съди България за 3 милиарда лева. Свидетели сме на много подобни казуси. И аз винаги съм го казал и ще се обърна сега към вашите зрители и към вас персонално. Ако тази прокуратура, нашата прекрасна прокуратура, продължаваме промяната, ние ще искаме ли непрекъснато да има реформи там, ще искаме ли непрекъснато да се сменят ръководните постове в прокуратурата. И защо не се говори за казуса с нотариус, с Пепи Еврото? Защо тези скандали се остават на заден план? То най-вероятно големия проблем в нашата държава. Този скандал с митниците да потопи казуса нотариус. Може би това беше една от идеите. Именно. Да, но ако се извън изчисти дори да вземем, че е чисто предизборно, имате немалко тръски за дялане. Това искам да кажа. Вижте, докато бяхте в сглобка, министъра на правосъдието Атанас Славов, той е квота на Демократична България, беше казал: Сарафов се държи прилично. Разтури се сглобката и Надежда Йорданова, бившия правосъден министър Славов, каза: Сарафов започва да прилича на Гешев. И пак още един пример. Денков преди 2 седмици каза, че Пеевски е най-голямото зло, а вашия колега, за който не знам, трябваше, значи, огън и жупъл върху него да изсипете лорел, след като каза, че Пеевски е най-голямото. Че Пеевски се е променил. Пеевски се е променил за доброто на цяла България. Вие тези неща ги вадите от контекста. За господин Сарафов още, може би в деня на неговото избиране от прокурорската колегия, не от тогава пленума на Висшия съдебен съвет, от прокурорската колегия, което беше направено, още при неговия избор ние излязохме в другата сграда на брифинг и казахме, че той не трябва да взема този пост и трябва да си подаде оставката. И трябва Висшия съдебен съвет да отмени този избор. Това естествено не се случи. Ние тази позиция сме поддържали абсолютно винаги до тук. Аз в свои участия телевизионни винаги съм заставал зад позицията, че господин Сарафов не притежава качества, така както не ги притежаваше господин Гешев. По същия начин за изказването на господин Пеевски, защото при изказването на Даниел Лорер в това телевизионно участие имаше контекст. И този контекст беше: да, тези хора знаем какво са направили години наред. Почнахте номерата на ГЕРБ нещо, като не ви отърва да кажете, че е извадено от контекст. Не дейте се. Вижте интервюто на господин Лорер. Аз позволявам всеки български граждан да го изгледа цялото участие на господин Лорер. Андрей Цеков не съм го виждал тук, да го питам лично него, ама това дето в края на сглобката си беше назначил негов бизнес партньор в борда на автомагистрали, които разпределя обществени поръчки за стотици милиони. Сега не знам дали е вярно това, ГЕРБ изнесоха, че пък жена му имала някакъв договор с общината. Тия неща чисто, разбираш ли, това на герберизация ми мирише на промяна, те от тези случаи, с господин Цеков конкретно. С господин, аз не мога да се съглася. Не знам с какъв случай точно визирате, но в крайна сметка той като министър има право да назначи на вашите позиции хора, на които има доверие. Ако той в едно дружество работи с един човек, години наред, но този човек
изградил доверие в него, защо да не го назначи на отговорна позиция? На мен на малко, И на тук- батко и братко ми заприлича от две... Знаете ли го този скандал по време на тройната коалиция? Значи, вижте, ако говорим за пряко назначение, министър има право да назначи който си иска. Въпросът е този човек дали ще върши работа. Ако говорим за позиции, за които се изисква конкурс, вече тогава нещата го стоят по друг начин. Тогава може да говорим за батко и братко. Но аз искам и нещо друго да ви питам. Дали говорихте с господин Добрев за къщата, която стои неговата майка? Защото ми се струва, че напоследък само нас хващате на стълбите, колегите от ГЕРБ си минават, не ето следите и ДПС. детайлно, не следите Ами, детайлно, следя ви страницата. Сим Балабанов, добро утро! 49-я парламент вече е така към своя край, днеска последен ден, разпускате се преди голямата ваканция. Я се съберете, я не. Доколкото знам, няма да се събере повече. Да, за жалост, най-вече за моя жалост, защото съм свикнал всеки петък да съм тук да ви гърча. Каква е равносметка бихте направили на пребиваването на Итана в 49-я, че в 50-я участието ви не е съвсем сигурно? В 50-я ще бъдем много сигурно представени, много по-силно представени като равносметка по отношение на 49-я парламент. Единствената последователна истинска партия в този парламент. Както вчера видяхте, никога при нас няма двоен аршин. Когато някой допуска грешки, си отива. Както беше с Минчев, така вчера стана и с Желязков. Така че по-последователна политическа формация от нашата няма в последните парламенти въобще. Дали защото аз пак се връщам на така на говоренето ви, на риториката ви през 2021, с която дойдохте на власт, именно да чегъртате ГЕРБ и ДПС. Не е ли тъжно, че реално в 49-я парламент не чегъртахте ГЕРБ и ДПС? Ви вярно, че не бяхте на вас, но все пак основното, което правихте е да колаборирате с ГЕРБ и ДПС. Само вижте, значи като напиша в Google ГЕРБ, ДПС и ИТН, ми излизат следните резултати. Набързо ги прочитам. ГЕРБ, ДПС и ИТН подкрепиха доклада на комисията за митниците. С гласовете на ГЕРБ, ДПС и ИТН България ще преговаря с Hyundai да строи новите блокове на АЕЦ Козлодуй. ГЕРБ, ДПС и ИТН провалиха заседание на комисията за нотариуса. Няма баш такова заглавие, но ИТН по време на заседание на комисията за нотариус, вие казахте, че е безмислено да се провежда това заседание. Да, защото председател е Никола Минчев и тази комисия беше създадена, за да не свърши работа. По отношение на гласуване. Чакай. И ИТН заедно с ГЕРБ и ДПС, припомням местните избори, реално провалихте машинното гласуване на първия тур, вследствие на което имахме 400 000 недействителни бюлетини. Не знам доколко сте последователни, нали? Тия дете щяхме, че гъртаме, взаимодействахме с тях. Що към мен са въпроси? Ще питаш Ще питаш, флагмана на промяната, там ги смазаха хубаво, намазаха ги с... Няма да ме питаш така, защото за пореден път вкарваш внушение. Ето ти виж колко общи допирни точки с ГЕРБ и ДПС. Това не е ли архи врага? Питай тия, които го възкресиха. Защо? Лотобалтизъм, вие го възкресихте. Кое сме възкресили? Вие дойдохте. Между другото, вие 2021 направихте страшен резултат. И? Можете да направите много добри Иванов неща. не искаше да не подкрепи, за да бъдем срещу ГЕРБ и ДПС, нали така? Сега тогава не искахте да правите коалиция, нека си го кажем. Искахте правителство на малцинството, те само... Напротив, говорихме, те искаха министри, искаха власт, искаха постове, искаха да одобряват всеки един министър. Ще им дадете, както те ви дадоха 2022 строителното министерство, Гроздан Караджов. После в онази ситуация само си спомни как когато ние подходихме, като продължаваме промяната сега, с 30 депутати да имаме правителство на малцинството, те отказаха подкрепа. Що? Не знам, от тези защо не знаеш? Ти що не знаеш? Защо никога не знаеш? Вместо да чегърташ, аз питам, защо вместо да чегърташ ГЕРБ и ДПС колаборираш с тях? Не ми отговори в 49-я парламент. Виж колко примери ти приведох. Да ти отговоря, защото ти засипваш. Остави ме да ти отговоря. По отношение на агенция Митници ще ти отговоря, когато Бойко Рашков е корумпиран и комуникира с контрабандисти, когато Асен Василев е корумпиран и комуникира с контрабандисти,
Нормално е да търсиш гласове за подкрепа, за да можеш да спреш тази корупция и тази дълбока държава. Корупцията не бяха ли други хора, бе? Бяха, ама Не беше управлявах. ли и песни пеехте, айде мутри! Ма съгласен съм, Бого, аз бой- не съм си променил мнението, не съм Не си управлявал личи. с тях. Не си личи. Не съм Да, управлявал ама с тях. колаборираш с тях, бе, човек. Ма Виж с всеки- тях колко това взаимодействия един правите. път за винаги искам да кажа нещо. Не знам дали ще го излъчиш. Кажи. Цяло и не ме интересува, разбираш ли. Разбира се, ти си Въпросът е, че Хванал Господ за шлифера. никой не съм хвалал за шлифера. Всяко едно решение в парламента, за да минава, трябва да има гласове, нали така? Нали така? Да. Вчера можех да оставя Росен Желязков за председател на парламента, нали така? Вече ще съвсем да лъсне, Не че бе, сте не бе, с не бе. ГЕРБ и Не ДПС. ми обяснявай. Значи, Обяснявам за всяко ти. едно решение са необходими гласове. След като продължаваме промяната Демократична България са част от вината по всичките тези казуси, които сме гласували с други политически формации, няма как от тях да търсиш подкрепа и те няма как да те подкрепят. Както вчера за доклада за митниците, Бачийски, който ако му изкараш схемите в Бургас, да казвам ли с кого? Казвай, бе, човек, какво искаш? Ще светне от всякъде. Те затова не разписват Да, тия доклади. добре. Така че, за да мине нещо и да е съществено, има Кратък нужда от отговор, гласове, защото така или други иначе. След 9 юни възможно ли е не да се вече официално да се вземете с ГЕРБ и ДПС под формата на някакво експертно правителство? Вие още преди да стане ясно, че няма да има сглобка, се обявихте за експертно правителство, широка Точно. коалиция за експерти. Сега. Това ли ни чака след 9 юни? Първо, ГЕРБ, ДПС и ИТН заедно. първо, има прекрасна сглобка, която може да се сглоби пак, нали така? Второ, хората ще преценят, че като идат на избори да отсъдят. Аз винаги сега задавам този въпрос, нали? Всеки пита, ама вие с кого? А вие ще гласувате ли за другите политически формации, да ме питате дали ние ще управляваме с тях или ще влизаме в договорки с тях? Мога да ти кажа само едно, днес коя дата е? Последен ден на 49-я 26 април, да. Така, на 26 април ти казвам, че има такъв народ, ще бъде алтернативата на всичко това, което гледахме до момента. Добре. Айде, успех! На вас не